правя нещо там. Стой там. Виждате ли картинките? Да. Добре, после ще ви ги пратя, ако не ги виждате добре. Предния път говорих на английски език и беше всичко перфектно подготвено, никой не се смя на шегите, затова сега моля ви се от съпричастни, просто смейте. Ще трябва. Не съм ги планирала специално на български новите шеги. Започвам. Казвам се Бистра и днес ще говоря за промяна. Ама не такава промяна политическа, за да си тръгнете всички от тук бързо. За хубава промяна, която на мен ми се случи и ме промени от по-егоцентричен човек, който мисли малко повече за себе си, към това малко повече да гледам за другите хора и да мисля за тях и за природата също така. Някой казва, че за да можем да водим, първо трябва да се научим да следваме. И веднага питам аз, има ли нужда да се учим да следваме? Как може да се научим да следваме? Можем ли да го направим докато пътуваме? И изобщо това е файдата от цялото това нещо. Какъв ще е ефект? Историята днеска е за следване на местните. И под следване на местните казвам, както на английски сигурно знаете, да се поставим в техните обувки, макар че в случая са боси. Да живеем като тях, да обичаме като тях, дори да страдаме като тях. Или поне да се разходим по рифа. Ще се фокусираме на едно място в моята история и това е Кения. Историята започва, когато двама пътешественици, няма да кажа кои са, защото ще се сетите сами, решават да напуснат кенийските резервати, техните романтични обитатели, за да търсят по-автентично преживяване по бреговете на Индийския океан. И така те попадат в едно село, с толкова трудно име, че никой не може да го произнесе, дори и местните нямат съгласие по въпроса. В това село няма ток, ключалки, това са мръсни думи. Обаче, въпреки това, всички изглеждат много щастливи и без да те познават, те посрещат в открития хол, с току-що отрязан кокос хорех от дървото до открития хол. И отнема известно време адаптация, няма какво да се лъжим. Започваме да се адаптираме и виждаме как хората без много удобства или пари изглеждат по-щастливи от много други хора, които сме срещали с много удобства и пари. Много лесно можеш да си направиш приятели. Ето пример, ако препикаеш някой, веднага се ставате приятели. Това е Маймунката Нелсън. Тя се сприятели с нация много бързо. Тази усмивка, това е нещо, което можеш да видиш по лицето на всеки. И една философия се разкрива тук, че ако се занимаваш това, което обичаш и правиш всичко с любов, само можеш да броиш колко усмивки поставяш по лицата на останалите хора. И така ние забелязваме, че най-щастливите хора са в това село. Много от нас са имали домашни любимци, като са били малки, даже сигурно някои сега имат. А там е обратното. Там животните имат хората с домашни любимци, защото дома е гората. Съвсем нормално. Това е Нелсън, той се крие от своя приятел кучето Мандела. Случайно избрани имена. И както и колкото и сериозно да работим или да се усмихваме по цял ден, трябва и да се разтоварваме добре. Затова да играем е една от най-добрите идеи, които можем да осъществим. Някои си казват, сега много съм стар да си играя, но истината е, че никога не сме стари, за да се чувстваме като деца. А аз като скочих 10 пъти на това, не питахте как се чувствах. И като играем и се усмихваме и може би работим, и имаме нужда от енергия. И какво ни дава енергия? Храната. В тази среда е изключително лесно да си уловиш или събереш храната, а когато е приготвена с много любов и благодарност и хубави емоции, това вече се получава най-вкусната вечеря. Струва 30 цента. И да, много хора си мислят, то и аз си го мисля, че да комуникираш, например, трябва да говориш много езици и да си изключително активен по социалните мрежи. Обаче всъщност комуникацията е и малко да отвориш себе си към непознати, които могат да ти станат приятели и да променят живота ти. Например, както ние си строим къщите за не знам години, тази къщичка, нарича се банда, е построена може би за 2 седмици, за еднакво време може да се разпадне с нещо, което е строено 20 години. Затова може би трябва да инвестираме време да построяваме взаимоотношения с хората, които срещаме. Стана много философско, след малко ще се смеете. И Хакуна Матата, много време се чуи какво точно означава Хакуна Матата и си мислех, че е това. Нали? Добро. Обаче, да, айляк, точно, благодаря. Обаче се казва, че има и допълнително значение, което е не само да не ти пука за нищо и да се кефиш на плажа, ами да ти пука за останалите, да си щастлив и да правиш хората около теб щастливи. И започваме с вътрешния мир. Много е важно да постигнем вътрешен мир. Въобще всякакъв мир, защото, примерно, ако Нелсън и Мандела не бяха постигнали мир,
войните в селото щяха да продължават, а и Нелсън ще се закрие в пеща, но той се сдоби с своя приятел Мандела. И като сме постигнали вече някакъв мир, вътрешен, гледаме какво се става с хората около нас. Казах за следване на местните, да развием някаква съпричастност и с тях какво ли да направим. Примерно, когато те страдат, да се опитаме да сме с тях, когато водата е ужасно студена и е 25 градуса само, това си е студ, трябва да им помагаме да им носим топло одеяло. И вече пътешествениците, те могат да се избират колкото си искат семейства. Всеки пътешественик по много. Обикновено местните семейства те приемат, независимо, че не си закъпал няколко дена. И те обичат и е много яко да имаш брати и сестри от различни държави и происход. И понякога се чудиме какво да правя на това място, какво е готино да правя, ми пак. Гледаме хората, които живеят там, те обикновено правят нещата по много пъти, не защото трябва или защото трябва, но и защото са готини. Така че ако ги последваме в техните ежедневни дейности или приключения, можем да си гарантираме някакво незабравимо изживяване. Е, добре, да, ме някои хора казват, аз не съм готов за приключения, някои казват, аз не съм готов за промяна, някои казват, аз не мога да се сприятелявам лесно, обаче аз пък гарантирам, че ако последваме местните, ще имаме най-добрите приключения, най-яката промяна, ще срещаме най-готините хора, докато пътуваме, така че само това трябва да направим.